Днес в Британика Парк Скул ни наградиха за трето място по бадминтон на градското първенство. Мистер Ники ни помагаше, учеше ни и тренирахме заедно с него. Аз съм много горд с представянето на учениците през миналата година, тъй като те спечелиха трето място на градско първенство в ученическите игри. Беше трудно те да успеят в този спорт, защото те основно се занимават с други спортове и това да се преквалифицират към бадминтон и да хванат основните елементи от играта, което им помогна, се дължи на много труд и старание от тяхна страна. С тренировките по бадминтон прекарваме много време заедно с моите приятели, с мистер Ники. Тези тренировки ми доставят голямо удоволствие. Избрах бадминтона, защото обичам да практикувам различни спортове. Аз обичам и индивидуалния, и отборния спорт. Бадминтона има и двете. Избрах това ателие, защото има повече подвижност, сила в ръцете се изисква. Спортът бадминтон е много динамичен, основно развива ловкост, бързина, не е еднотипен, много бързо се променя самата ситуация в разиграванията и така те развиват своята ловкост и бързина. Моята роля в отбора е да науча децата на основните удари, на придвижване по корта. Това е ролята ми като учител, а като треньор в отбора е да изградиме тактиката, да им помогна с правилната тактика спрямо различни противници. Искам да поздравя учениците с успеха, който постигнахме, защото наистина те положиха много труд и усилия, както и старание. Пожелавам на моите съотборници другата година да вземем първо място. Желавам на моите съученици от отбора по бадминтон да печелят много златни медали и да се представят добре. Искам да ги поздравя и да им кажа, че се гордея с тях.